какво ще направят Пловдив, направят Варна, какво направят София още, те си знаят, а съответното ви зале, какво ще строим, какво няма да строим, откъде ще върнем тези огромни заеми. Председателят на Европейската народна партия Жозеф Дол декларира на форума подкрепата си за ГЕРБ и изрази увереност, че партията ще е алтернативата за България и за Европа. Към другите водещи новини от деня. Конституционният съдия обвини прокуратурата, че действа като политически играч. В предаването Неделя 150 на Хоризонт Румен Ненков отправи критики към начина, по който държавното обвинение разкрива пред медиите улики по определени производства. Ненков визира и поведението на главния прокурор Сотир Цацаров. Аз имах големи надежди, които свързвах с новия главен прокурор. В някои отношения той ги оправдава, но в други отношения аз имам известни резерви. И тези резерви са свързани с желанието на прокуратурата да се превърне в политически играч.